И ние се знаем повече от 10 години с него. Той е един уникален служител. Служи със семейството си, както ние. Неговите деца в момента служат в неговата църква в Лудгрин. И знаем, че той носи послание за църквата. Аз вярвам, че ще сме благословени тази вечер. И всеки един от нас да бъде готов тази вечер да приеме. Затова кажи до човека до себе си, бъди отворен в сърцето си да приемеш Словото. Заповядай, пасторе, привилегия за мен да служиме заедно. Бог да те благослови. Времето е твоето. Здравейте на всички, Господа ви благослови. Толкова много се радваме с моята съпруга да сме между вас. Дълго време искахме да сме между вас. И дойде най-накрая този момент, след толкова много време. Халелуя! Господ е добър. Имахме едно добро време на поклонение, на хваление. Така че, само да уточним, ние с пастор Марио се познаваме от 2017 година. Мисля, че сме се запознали в Стратфорд. На Рождество Христово сме били заедно и тогава ти ме питаше. Изчезна ми iPad-а, виждал ли си го? И аз тогава не знам за какво става. Просто към не съм виждал. Ако си спомнеш, тогава имахме много такива общи събирания, в които имахме много благословено добро време заедно. То от 2017 година се познавам с пастор Марио и до ден днешен ние сме си приятели. Но лошата новина е, че беше отдавна, когато сме били заедно. А хубавото е, че отново сме заедно. И то след колко време? След 4-5 години, толкова много време, преди 2019 година, или 2019 година, мисля, че последно беше, когато сме били у вас. И сега с жена ми, колко от мъжете имат спор с жените си? Понякога. Понякога. Добре, аз имам спор с жена ми, не знам колко пъти. Аз си казвам, че един път сме били у вас, сме пренощували, тя ми казва, че два пъти сме били у вас. Колко пъти сме били у вас? Значи два пъти сме били при вас. Добре, втория спор е, проповядвал ли съм тук при вас преди? Аз не го помня. Не помня това нещо. Казвам и не го помня, било е отдавна. Значи тя спечели, има 50 паунда от мене. Така, това е едно такова малко да се разведриме, но супер хваление. А уникално хваление, Бог да ви благослови. Аз бях наистина изпълнен с Божието присъствие. Имате доста повече хвалители от нас. Но в крайна сметка аз съм пастор на Интернационална църква в Филаделфия, Лондон. Служим в Палмърс Грин. Да, няма проблеми. Той е близко. Те са много такива съседни квартали. И се опитаме да служим на Господа. Църквата ни е основана през тази година, април месец. И се опитваме по някакъв начин да служим на Господа. Толкова много, отново казвам, съм желал да дойда и ето ни тука. През цялата седмица аз се чудех и казвах, Господи, какво да проповядвам на хората? Ма аз нямам слово. И аз си лягам и ставам и се чуда и понякога през нощите, когато стане, си казвам, това се върти в главата ми постоянно. Боже, какво да им проповядвам? Ти не ми говориш, аз не знам какво да им проповядвам. Накрая, в последния момент, Бог ми дава слово за вас. За което слава на Господа. Вярвам, че вие сте с отворени сърца и ще приемете Словото Божие. Няма да говоря от себе си. Разбира се, всеки един от вас има право да приеме или да отхвърля. Ако евентуално говоря не библейски неща, които не са основани върху Божието Слово, имате право да го отхвърляте. Но ако говоря според Словото Божие, то тогава проблемът е ваш. Преди да продължа с моето свидетелство много накратко и известни спомени, моля, позволете ми и онези от вас, които бихте желали да се поклоните на Господа на колене, моля да го направите. Аз лично ще го направя. Много за кратко, много за малко. Искам да се поклоня на Господа на колене. Много накратко. Благодарен сме ти, Господи Боже наш, за Твоята милост, благост и вярност, за Твоята любов.
Тук сме, Господи, единствено заради Тебе. Да, Господи, според както пише в Твоето Слово, да обичаш Бога и ближния както себе си. И заради нашите брати и сестри. Моля Те, отвори сърцата ни и нека Твоето Слово да попадне дълбоко в сърцето ни, Господи. Да даде плод. И според както пише 30, 60 и 100-кратен плод, Господи. Да бъде волята Ти от сега за винаги. Научи ме да проповядвам Словото Ти такова каквото е, Господи. Според както Ти искаш. И цялата църква казва Амин. Благодаря Ви. Господа Ви благослови. Това го правим редовно в нашата църква. Взел съм го като решение. Не е традиция. Решение. Въпрос на лично убеждение. Вашия пастор също го виждам от време на време, така се покланя на Господа, на колене сяда. Имате страхотни пастори, не че са ми приятели, но те са уникални, много са добрички, Бог да ги благослови. Много непознати хора виждам, за онези от вас, които не ме познавате, казвам се Курти Куртев, това е моята съпруга Лили. Имаме три деца, голямата ни дъщеря е на 20, синът ни е на 18, още по-малкият ни син е на 10. 11 ще навърши на 26 ноември. Има ли брати, има ли мъже, които не знаят рождената дата на децата? Понякога път ги бъркаме. Но, много е важно, аз го имах този проблем преди много години. Но, както да е. Моето свидетелство накратко. Когато повярвах, преди да повярвам на Господ, бях на 10 години. 10 годишно момче, кой от тук е 10 годишно момче? Вашето момченце на колко годинки е? На 9 е? Долу горе толкова. Родителите ми бяха се разделили. Имал съм моменти, в които ходя по улиците мръсен и гладен. Имал съм моменти, в които съм плакал по цял ден. Имах един ден, в който баща ме беше, не знам защо ме бие. И аз плаках онзи ден цял ден. И по-късно някой беше ми казал за Бог. И аз търсях утеха, исках Бог да направи нещо за мен и за семейството ми. Разбира се, когато влязох в църква, Бог направи това, което исках. Не след дълго родителите ми се събраха отново, повярваха в Господа и сега са християни и служиме заедно на Господа. Имам спомени, когато пастор Славия и сестра Снежа идваха в Сливен, в Махалата и проповядваха толкова дързостно тези хора. Аз бях момче. Сестра Снежа със сълзи на очите и разказваше своето свидетелство. Събираха се много хора. Покаяваха се хора. Разказваха Господ какво прави, каква сила има. Много от хората може би са се покаяли. Може би и аз съм се покаял тогава, когато съм чувал това, което Бог прави. Знам ли? Не съм убеден, но съм ги слушал. И от тогава тези хора ги обичам. Снежа и Слави. Пастор Славе и сестра Снежа са обикаляли много градове и села и до ден днешен те служат на Господа. Това е техният плод, техните деца. Когато научих новината, че вашата пасторка учи библейско, си казах, вау, това е страхотно. А пастор Марио е толкова експлозивен, аз не съм толкова, но понякога и аз откачам от време на време, започвам да крещя отпред, да викам... Какво да правиш? Трябва да проповядваш Словото Божие дързостно. Днес модерните проповеди на 21 век са 5 ключа към успеха. Пробай 20-24. Бог иска да те издигне на по-високо ниво. Как да стане по-помазан? Как да използваме библейските принципи, за да съм благословен и още по-благословен? Това са
модерните теми на 21 век, които са проповядвани по църквите. Колкото хората стават сутрин рано да четат Словото си, Словото Божие, преди да тръгнат за работа. Колко от хората, когато се приберат от работа, си читат Словото Божие. Вижте, беряните се казва, Божие Слово, че бяха ревностни за Господа и следваха писанията. Дали това е вярно, като им разказват? Разбирате ли? Когато нямаме разбиране за Божие Слово, много лесно може някой да дойде и да ни изложи, и да ни измами. И да влеземе в места, за които по-късно ще съжаляваме в живота си. Във всички по-горе изложени въпроси, човека е поставен в центъра на проповедта, а Бог е някъде в страни и трябва само да благославя нуждите ни и да снабдява капризите ни. Колко от хората разбират това, което говоря? Бог е някъде в страни. Човек е в центъра на пиедестал и Бог само трябва да снабдява това, което ние искаме. Извинявайте, обаче това не е Евангелието. Нали разбирате? От какво са впечатлени хората? От какво се впечатляват? Първо, от постиженията и притежанията на човек. Какво е постигнал и какво има? Какво е постигнал и какво има като притежание? На второ място, от философията им и от красноречието им. На второ място. На трето място, от демонстрацията им на духовна сила, която някой не мога да определи дали от Бога. Демонстрация на духовна сила. По-късно ще навлезем още по-сериозно в писанието. По отношение на първи въпрос, апостол Павел казва така в Филипяни 3 глава, 8 стих, моля да отворите с мен, онези, които имате Библия с вас, или електронна Библия в телефоните си, няма значение, не знам дали се... Окей. Филипяни 3 глава, 8 стих. А още всичко считам като загуба заради това превъзходно нещо, казва апостол Павел, познаването на моя Господ Исус Христос, за когото изгубих всичко, изчитам всичко за измет, само Христа да придобия. Амин. Всичко считам за измет, само Христа да придобия. Въпросът е, кой е бил апостол Павел, какво е постигнал, какво е притежавал, че да казва, всичко считам за измет, единствено искам Христос да придобия в живота си. И ако ние не знаем кой е бил апостол Павел, лесно бихме казали, че какво има толкова, че да счита всичко за измет. Нека да ви кажа. Апостол Павел е бил елитен ученик на Гамалиил, който е притежавал власт и е бил богат човек. Ако се поинтересувате от историята на израелтяните, ще разберете кой е бил апостол Павел. Имал е власт. Знаете, по пътя за Дамаск, той гонеше християните и тръгна да убива християните. Христос го среща обаче по пътя. Казва, Савле, защо ме гониш? Кой си ти, Господи? Втория съществен въпрос е, какво означава думите искам само Христос да придобия. Какво означава за нас? Искам само Христос да придобия. Да се покаяме, прели сме Христос и до там. Не, брат и стре. Всеки ден трябва да се преобразяваме в Христовият образ и да станем христоподобни. Всеки ден трябва да вярваме. Всеки ден трябва да се отричаме от нашето плътско естество. Да се бориме с нашето плътско естество. И всеки ден да се мъчиме да бъдем като Христос. Това е. Много набързо по отношение на втория въпрос, апостол Павел твърди, казвайки, аз, брате, когато дойдох при вас, не дойдох с красноречие. Или с мъдрост, имайте в
предвид, разбирайте, гръцка философия. Когато казва апостол Павел мъдрост, разбирайте гръцка философия. Да ви известя Божията тайна, защото бях решил да не знае между вас нещо друго, освен Исуса Христа и то разпнат. Христос разпнат. Нито красноречие, нито философия. Христос разпнат. Христос разпнат. По отношение на третия въпрос, апостол Павел казва във 2 Коринтияни 12 глава 12 стих: наистина признаците на един апостол, знамения, чудеса и велики дела се показаха сред вас с пълно постоянство. Знамения, чудеса и велики дела се показаха с пълно постоянство. Днес хората много се впечатляват от това, от тая демонстрация на сила и това събаряне на хората по гръб. Толкова много се впечатляват. Но трябва да ви кажа, че това със сравнение с ранната църква няма нищо общо. Това може би тогава не е съществувало такова нещо. Или е чудо, или не е чудо. Или е знамение, или не е знамение. Или е Божия сила, или не е Божия сила. Няма среден път. Посланието ми се казва, както ти потвърди, много хора се покланят на различни богове, но ние знаем на кой се покланяме. Нека дадем слава на Бога. Посланието ми, което Бог ми даде за вас, се казва идолопоклонството на Израел. Бог избира Авраам. На Авраам се раждат Исмаил и Исак. Бог избира Исак. На Исак му се раждат Яков и Исав. Бог избира Яков. На Яков му се раждат 12 синове. По-късно тези братя негови на Йосиф го продават в Египет, заминава и оттам попада в затвора, после от затвора Господ го издига и става втория след фараона. Настъпва глад. Израелтяните тръгват да търсят храна. Намират храна в Египет. Бог предупреждава фараона. Йосиф тълкува сънищата на фараон. Започва да събират храна, жито. В сънят на фараон имаше един смисъл с два съня, което е потвърждение на това, което ще да стане. 7 години на глад, 7 години на изобилие и 7 години на глад. Фараон избира Йосиф и го поставя над всичко в Египет и той започва да складира храната. Тогава евреите слушат и разбират за това, че в Египет е имало храна и заминават там. И сънищата на Йосиф се изпълняват, когато търсят храна и му се покланят и му казват: Господарю, колко от хората са чели тази история, колко от хората знаят, Господарю. Тогава се изпълниха сънищата на Йосиф. Тъй обаче по-късно 70 човека навлизат в Египет, фараона им дава Гошенската земя и те заживяват в Египет. Обаче Яков умира, а по-късно и неговият син Йосиф. След като забравиха кой е бил Йосиф, 430 години евреите са били под робство и са строили пирамидите, градовете. Египтяните, когато видяха, че те нарастват, и си казват: чакай, тези стават много, какво ще правим? Дайте да им наложим още повече труд. Добре, давайте повече труд. И повече започнаха да изискват от тях. Тъй обаче нашите, плодят се нашите, размножават се нашите. Разбирате ли? Малко си приличаме с тях. Колкото повече ги тормозиха, те толкова повече размножаваха. Колкото повече ги притесняваха, те толкова повече се увеличаваха като численост.
Но Господ ги благославяше. Обичаха се хората. Нали? Правеха редовно любов. Което е страхотно. Да, обаче, фараон в един момент казва, това няма да стане. Имаше две баби, Шифра и Фуа. И казва, когато отидете да бабувате, т.е. да ги израждате, убивайте мъжките, а момичетата ги оставете. Тъй обаче еврейките, жените ги страх от Бога и няма да направят това, което фараон им каза. И какво е оправданието, когато научава фараон? Ама те еврейките пъргави, те не са като египтянките. Бързо раждат! Ние докато отидеме, е те вече са родили. Няма да стане тъй фараон. Решава да издаде друга заповед. И казва, всички мъжки деца, които се раждат, хвърляйте ги в река Нил, а там са големите крокодили. Една жена обаче от левиевото племе се жени за един левит и раждат красиво дете. И когато видя красивото дете, си каза, защо да не го скрия. Скри го 3 месеца. След третия месец няма на къде. Какво да правим? Решава да прави стъпка на вяра. Стъпка на вяра. Взима едно кошче, полага го вътре, намазва го с смола, пуска го по реката и сестра му е така подире му, да види къде ще отиде кошчето. Той пък взе, че отиде точно до фараоновата дъщеря. Като отвори, видях, че е красиво дете, каза, това е еврейско дете. Отива сестричето и казва, господарке, искаш ли да извикам някоя, нали, някоя от жените еврейки, че да кърми детето. Иди! Извиква детето майка си. Така тази ли жена, която беше от левиевото племе, кърмеше детето си, наречено Мойсей. Египтянката беше глупава жена. Не си даде сметка, че един ден това дете ще порасте. И какво ли ще предприеме? Бог избира Мойсей. Бог избира Мойсей. Как го избира? Когато Мойсей научава, че е евреен, кръвта вода не става, разбирате ли? Видя един от своите сънародници, казва, това е мой брат. Египтянина го турмози, казва, го биеше. Е, как да видиш брат си, как го бият? Няма ли да се намесиш? Явно е бил много силен мъж, Мойсей. Уби го. И го скри под пяска. Когато обаче научи, фараон искаше да го убие. Мойсей взе, че избяга в пустинята. След 40 години се връща обратно. Бог го призовава. Докато пасеше овцете на своя тъст, видя една огнена капина и си каза, какво е това? Чакай да видя. Тогава Божият глас оттам му проговори, каза, Мойсей, изуй обущата от нозете, защото място, на което стоиш, е свята земя. Кой си ти, Господи? Както Савел. Кой си ти, Господи? Когато Господ те призове, няма къде да избягаш. Разбирате ли? Когато Бог ти говори, няма как да объркаш Божият глас. А Господи, аз не мога да говоря. Пращам те. Боже, аз не мога да говоря. Пелтеча, сричам го. Не мога да се изказвам, Господи. Аз имах проблем преди, аз много зле говорих. Аз не можех да говоря достатъчно добре. Не можех да се изказвам достатъчно добре. Но Бог прави чудеса. Аз не мога, Господи. Добре. Брат ти Арон идва да те посрещне. Той ще бъде твоята уста, а ти ще бъдеш на моето място. И когато ти кажеш нещо, той ще го изпълни. Иди и освободи народът ми. Разбира се, Мойсей накрая се съгласява, отива пред фараон и казва, слушай, Йова Господ ме изпраща и ти казва, посни народът ми, за да ми послужи. Какво? Твоят Бог? Кой е той? Как се казва? Как се казва?
Йехова се казва. Или Яхве. Е, ти какво знамение ще ми покажеш? Добре. Пуска жезела и пръчката се превръща в змия. Тема и фараона казва на своите магиосници: хайде, пуснете и вие направете. И те направиха змии. Тема, змията на Мойсей, изяде другите две. На другия ден Мойсей прави водата в кръв. Той казва: няма проблеми. Фараона, дайте моите магиосници. На третия ден обаче, когато Мойсей направи последното, третото чудо, мисля, че беше въшки, и тогава магиосиците казаха: не, ние сме до тука. Това е Божият пръст. Те са знаели кой е Бог. Ние сме до тук. Но първо чудо, второ чудо, трето чудо, четвърто чудо, десето чудо, фараон закоровява сърцето си, не пуска народа. Накрая обаче беше принуден да пусне народа. Няма накъде, с Бога на глава не става. С Бог на глава не може да излезеш. Който и да си ти, с Бог на глава не можеш. Когато Мойсей извежда израелтяните, библейски следователи твърдят, че са били около 3 милиона хора. Плюс-минус не знаеме. Тръгват, но не минават през прекият път. И в пустинята Бог прави чудеса. Отново, те оженяват, обаче Бог им дава вода от канарата. Представете ли си? От канарата да потече вода. Сандалите им не се скъсаха. И Бог им даваше сили. Облакът ги водеше. През деня им беше сянка, през нощта им светеше. В един момент фараон каза: какво направихме ние, че ги оставяме тия хора? Кой ще ни работи? Тръгва цялата войска на фараон. След тях. Обаче ангел на завета се казва в писанията, че ги спря и им светеше тъмно през цялата нощ, а на Мойсей и народът му им светеше в огън. Мойсей се обръща към Бога и казва: Господи, какво да правя? Народът се обръща към Мойсей и казва: хей! Тук ли ни докара да ни избиеш, да умреме пустинята? Малко ли бяха гробищата в Египет, че тук си ни докарал? Малко ли бяха гробищата? Господи, какво да правя? Ма защо ме питаш? Дигни жезела си и ще минеш по сух. Вижте, евреите преминаха през Червено море като по сухо. По-късно египтяните също се опитаха, но когато влязоха, водите се затвориха. Водата ги потопи и те всички измряха. Бог извърши чудо. Нека дадем слава на Бога. Бог извърши чудо, обаче хората, вижте какво сме ние, толкова бързо забравяме за Господа. Израелтяните много бързо забравяха за Господа. В 20 глава на Изход се казва, че там Господ им заръча и каза: Мойсей, кажи на народа да се приготви. Днеска и утре и на третия ден аз ще ги посетя да изпирят дрехите си, да стоят на страна, защото аз ще ги посетя. Казва се, планината се тресеше и се топеше от Божието присъствие. Когато Бог слезе, когато чуха гласът на Господа, се изплачаха и казаха: Мойсей, молим те, кажи на Бог да ни не говори страх ние. Боже, не дей да им говориш. Кажи на мене. По-късно обаче какво се случва? Изход 32 глава. А като видяха людите, че Мойсей се забавя да слезе от планината, събраха се при Арон и му казаха: стани, направи ни Бог, който да ходи пред нас, защото не знаеме какво стана с този Мойсей, човек, който ни изведе от египетската земя. Арон каза: извадете ми златните обеци, които са на ушите ви, на жените ви и на синовете ви и на дъщерите ви, и донесете ми ги.
И тези всичките люди извадиха златните обици, които бяха на ушите им, и ги донесоха на Арон. А той като ги взе от ръцете им, даден на златото образ с резец, след като бе направил излятотеля. И те казаха: това е Богът ти, о Израилю, който те изведе от египетската земя. И като видя това, Арон издигна олтар пред него, и Арон прогласи, казвайки: утре ще бъде празник на Господа. И на утрешния ден, като станаха рано, пожертваха се изгаряне приноси и примирителни приноси, и седнаха людите да ядят, да ядат и да пият, и станаха да играха. Тогава Господ каза на Мойсей: иди, слез, защото се разврати твоят народ, който си извел от египетската земя. Скоро се отклониха от пътя, в който съм им заповядал да ходят. Направиха си изляно теле, поклониха му се и пожертваха му и рекоха: това е твоят Бог, о Израилю, който той изведе от египетската земя. Рече още Господ на Мойсей: видях тези люди и ето куравовратни люди са. И сега остави ме, за да пламне гневът ми против тях и да ги изтребя. А тебе ще направя велик народ. Тогава Мойсей се помоли на Йехова своя Бог: Господи, защо пламна гневът ти против народа ти, който си извел от египетската земя с голяма сила и мощна ръка? Защо да говорят египтяните за зло? Ги изведе, за да ги измори в планините и да ги изтребя от лицето на земята. Отвърни се от разпален си гняв и отмени това зло против народа си. Спомни си за слугата си Авраам, Исаак и Израил, Яков, разбирайте, на които си се клел в себе си, като си им казал: ще размножа потомството ви, както небесните звезди и цялата земя, по цялата земя, за която, извинявайте, и тази земя, за която говорих, ще дам на потомството ви, и те ще я наследят завинаги. Тогава Господ отмени злото, което възнамеряваше да стори над народа си Израил. Амен. Бог се разгневява, когато вършим грехове. Ако се мислите, че Бог не се гневи, когато се грешаваме, жестоко се лъжите. Бог не обича. Но Той се гневи. И на него не му е хубаво, когато ние се грешаваме. Толкова бързо забравиха кой ги изведе. Толкова много чудеса и знамения направи Бог пред тях. И накрая казаха: ето, Той е Бог те изведе. Едно изляно теле от злато. Един предмет. Той ги извел. Как ги изведе, точно не знам. Оправданието обаче на Арон какво е? Исход 32 глава, 21 до 24 стих. После Мойсей каза на Арон: какво ти е сторил този народ, че го вкара в такъв грях? Това са двама братя. Арон е по-големия. Но Бог избра Мойсей. Какво ти е сторил този народ? Защо си ги вкарал в грях? Какво са ти направили? И Арон каза, забележете: да не пламне гневът на господаря ми, ти знаеш, че народът се е склонен към зло, понеже ми казаха: направи ни Бог, който да ходи пред нас, защото не знаеме какво стана с този Мойсей, човека, който ни изведе от египетската земя. И аз им казах: който има злато, нека си ги извади. И така те ми го дадоха, тогава го хвърлих в огъня и излезе това теле. Тоест, той казва: хвърлих златото и се появи теле. Много трябва да се пазиме от хора, които подвеждат в грях. Забележете какво ви казвам. И много трябва да внимаваме в гласа на онзи, който ни води в правилната посока към Господа. Не обръщайте внимание на хора, които ви вкарват в грях. Вслушайте се в онези, които ви показват пътя към Господа. Те ще се оправдават после.
Тогава Бог искаше да погуби всички тях. Забележете, Мойсей се застъпи за народа си, да накара левитите да станат, да вдигнат меч всеки срещу синът си и брат си. Вижте какво се казва. Изход 32 глава 25 до 30 стих. А като видя Мойсей, че народът е необуздан, защото Араон го бе изпуснал за срам сред неприятелите му, застана Мойсей при входа на стана и каза. Винаги трябва да има един Мойсей. Навсякъде. Винаги трябва да има един Мойсей. Винаги Бог избира един Мойсей. Не може всички да сме Мойсей. Винаги един трябва да е. Който е отвън Господа, нека дойде при мене. И събраха се при него всичките левити. И рече им, тогава така говори Господ, Израилевия Бог, припашете всеки меча си на бедрото си, минете навсякъде, от врата на врата, престана, това е много, и убийте всеки брат си, и всеки другаря си, и всеки ближния си. И левитите сториха според Моисеевите думи, и в този ден паднаха от людите около 3000 мъже, защото Моисей беше казал, посветете себе си днес на Господа, като се вдигнете всеки против сина си, против брата си, за да ви се даде днес благословение. Благословение. Да се вдигнеш против брат си, да се вдигнеш против сина си, за да ти се даде благословение. Важно е благословението. Но ние не сме повярвали в Господа за благословение. Благословение е да живеем завинаги в Господа, в Царството Божие. Бог е този, който снабдява нуждите ни. Знаете ли колко хора умират от глад? Знаете ли колко хора умират във войната? Знаете ли какво се случва в Израел и съседните страни? Знаете ли какво се случва в Украина и Русия? Знаете ли какво се случва в Китай и съседните страни? Знаете ли какво се случва в Северна Корея и Южна Корея? Умират хора. Знаете ли какво се случва в Южна Индия, Бангладеш? Умират хора. Чест хората не ценят това, което имат. Не осъзнават какво имат. И не ценят това, което имат. Ако си отидеш във вас, има храна, имаш пари, имаш кола, децата ти около теб, хладилникът ти е полен, може да сложиш нещо на масата. Не е ли благословение? Не е. Ние винаги сме свикнали към многото. Има една метафора. Намерили една кост от око и сложили на теглилката на везните от една страна много злато, много диаманти, много нещо и сложили тази кост от око. Обаче това нещо тежи. А без какво ли не слагат? Няма! Той си седи долу. Това нещо. Един мъдрец обаче взел малко пръст, хвърлил върху коста на окото и веднага се качило горе. Това е пулката. Гол излязох, гол ще си отида. Нищо не съм докарал на този свят, нищо няма да взема. За какво се бориме? За едно парче хляб. За какво се бориме? За големи къщи, за много пари, за хора. Нека се радваме на живота си. Нека се успокоиме от нашите притеснения, напрежение. Нека сме благодарни на Господ. Това беше много малко отклонение. Заради благословението, което извършиха. И Мойсей каза на утрешния ден, Мойсей рече на народа, вие сторихте голям грях, но сега ще се скача при Господа. Дано го умилостивя за греха ви.
Между другото, Мойсей е преобраз на Христос, който извежда израелтяните от Египет. Исус, който идва и извежда народа си от света. Ние живеем в света, но не сме от този свят. Само живеем в този свят. Ние сме граждани на небето. Изход 20 глава от 1 до 6 стих. Тогава Бог изговори всички тези думи, като каза: Аз съм Еова, твоя Бог, който ти я изведох от египетската земя, от дома на робството, да нямаш други богове освен мене. Не си прави кумир, забележете. Това е в 20 глава. Това е малко по-рано от това, което са направили. Не си прави кумир или каквото да е било подобие на нещо, което е на небето горе, или което е на земята долу, или което е във водата под земята. Да не им се кланяш, нито да им служиш, защото аз, Господ твой Бог, съм Бог ревнив, който въздава беззаконието на бащите върху чедата до трето и четвърто поколение на онези, които ме мразят. А показвам милост към 1000 поколения на онези, които ме любят и пазят моите заповеди. Амен. За голямо съжаление днес, от друга страна, все още има хора, които вярват в медальони, в сувенири, в мартениците, че им дават здраве, медальона носи късмет. Суеверни хора, още в какво вярват? В икони се покланят на икони, палят свещи. Нещо да ме подсетите, такива, дето поливат вода, да ти вървят по вода и още какво ли не? Вярват в някакви неща, които в някакви предмети, например, ако аз взема тази саксия и ако е благослова тази саксия и ви я дам във вас и тя ще започне да ви благославя тази саксия, това е някакво вид суеверие, което Господ не го приема и ви казвам директно, че е идолопоклонство. Защото заменяме един предмет, както израелтяните замениха Бог, когото не виждат, а ние понеже все искаме да виждаме. Израелтяните искаха да видят. Искаха да видят и казаха: направи ни Бог. И често пъти ние, понеже не го виждаме Бог, искаме да видим нещо, за да ни стане Бог. Е, това нещо си казва. А фарисеите, като чуха, че смълчал садокеите, фарисеите и садокеите са били две различни секти. Едните са вярвали в ангели и възкресението от мъртвите, другите, т.е. садокеите, не са вярвали в възкресението. Садокеите не са вярвали в възкресение и в ангели. Те са били две отделни секции. Обаче, вижте какво се казва. Фарисеите, като чуха, че смълчал садокеите, събраха се заедно, става въпрос за Исус, и един от тях, законник, за да го изпита, зададе въпрос, каза: Учителю, коя е голямата заповед в закона? Защо? Защото в един случай казва да нямаш други богове, освен мене, в 20 глава на Изход, а в следващия момент в Второзаконие казва да възлюбиш Господа твой Бог с цялото сърце. Вижте какво се казва по-късно. А той рече: да възлюбиш Господа твой Бог от цялото сърце, от цялата си душа и с целия си ум. Това е голямата и първа заповед, а втората подобна не е тази: да възлюбиш ближния си както себе си. На тези две заповеди се крепят целият закон и пророците. Да нямаш други богове освен мене е всъщност да възлюбиш Господа твой Бог с цялото си сърце и с цялата си душа. Ако нещо в живота ти е преди Господа, много трябва да се замислиме и да се направим анализ в живота си. Има ли нещо, което е преди Господа в живота ми? Бог дава инструкции на израелевия народ, като казва в Второзаконие 4:6-9: тези думи, които ти заповядвам днес, нека да бъде приключен след малко, нека бъдат в сърцето ти и на тях да учиш прилежно чедата си и за тях да говориш, когато седиш дома си, когато ходиш по пътя, когато лягаш, когато ставаш, да ги връзваш на ръката си за знак и да ти бъдат
като превръзка на очите ти и да ги надписваш на, враг, на, на, на вратите, на стълбовете, на къщата си и на портите си. Ние живеем в еврейска синагога, в която на вратата имаме част от писанията. Най-вероятно това е молитвата, която е най-кратката молитва, се казва Шама. Ако видите Исус в, стар, в, в първи век, ще го видите с една кутийка тук на челото и той носи част от писанията е тук. А други са връзвали на ръката си филактерите, както казва Христос. Някои от по-такива, как да кажа, как точно да ги определяват, други евреи считат, че това се казва в духовен смисъл. Че трябва да си ги напишем тук вътре в сърцето и да си ги имаме в ума. Но тогава евреите са ги носили и още ги има, които се носят е тук част от писанията и на ръката, близко до сърцето. Евреите до някъде са изпълнили за ръката на Бога, но с времето са прекалили със своята важност към себе си, разбирате ли? И са занемарили духовното си състояние на сърцето, потъвайки в греховете си. И ето защо, защо Христос ги изобличава в Матей 23 глава 16-18 стих и казва: Горко вам, слепи водители, които казвате, ако някой се закълне в храма, не е нищо, но ако някой се закълне в златото на храма, задължава се. Изместват фокуса. После. Безумни и слепи. Сега. Кого използваш тук понякога да покажеш нещо? Иска ли някой да дойде само тук? Много за малко. Някой млад човек. Да, ела се появяне. Нека да го подираме. Как се казваш? Сергий. Борте Волсове. Ще дам малко така пример с него. Нали не смятате, че Христос е отишъл при фарисеите и така на ушенци им казва: Ей, горко вам. Много тежко горко за вас, знаете. Бароса ми кровчета. И те не са казали: Как мислите? О, колко хубаво! Това е страхотно! Ти наричаш баросани гробища, това е толкова хубаво! Нали не си мислите, че се е случило така? Защото има днес хора, които много така опрекват онези, които изобличават и така говорят малко по-дразновено, експлозивно, както вашия пастор, и говори директно, той не се притеснява от никой. Така, той е много директен, и той е брат. Малко по-така, по-внимателно. Иде така, нали? Напротив, пророците са викали по пазарите, са казали: Хей! Покайте се! Не сте тръгнали на хубав път, благодаря ти. Ето защо малко повишавам тон и казвам: Горко вам, слепи водители, които казвате, ако някой се закълне в храма, не е нещо, но ако някой се закълне в златото на храма, задължава се. Как преобръщат? Безумни слепи. Че кое е по-голямо, златото ли или храмът? Който е осветил златото? Казвате още, ако някой се закълне в алтара, не е нищо, но ако някой се закълне в дара, който е върху него, задължава се. Безумни и слепи! Христос се ядосва тук. Представете си Христос как им е говорил. Христос не им говорил: Ей, безумни и слепи! Как сте могли така да разсъждавате толкова безумно и да говорите глупости, които не трябва да говорите? Не! Той се ядосвал и казвал: Хей, безумни! Как може така, бе? Безумни и слепи! Че кое е по-голямо, дърът или отарът, който освещава дъра? И тъй, който се кълне в алтара, заклева се в него и във всичко, което е върху него. Внимавайте! И който се кълне в храма, заклева се в него и в онзи, който обитава в него. Разбирате ли къде е идеята? Заклева се в онзи. Тук пак изместват Бог с златото. Бог с дарът. Разбирате ли?
И който се кълне в храма, заклева се в него и в онзи, който обитава в него. И който се кълне в небето, заклева се в Божия престол и в онзи, който седи на него. Горко вам, книжници, фарисеи, лицемери! Защото давате десятък от Джоджина, Копара, Кимиона, а сте пренебрегнали най-важните неща в закона. Правосъдието, милостта и верността. Но тези трябваше да правите, а онези да не пренебрегвате. Слепи водители, които предсеждате комара. Предсеждате комара. А камилата поглощате. Горко вам, книжици, фарисеи, лицемери, защото чистите външността на чашата на блюдо, а отвътре те са пълни с грабеж и насилство. Слепи фарисеено, очисти първо вътрешността на чашата и блюдото, да да бъде и външността им чиста. Тук Господ за чашата ли говори? Ето е чашата. На сърцето говори. Горко вам, книжници и фарисеи и лицемери, защото приличате на воросани гробища, които отвън се виждат хубави, отвътре са пълни с мъртвешки кости и с всякаква нечистота. Също така и вие отвън се виждате на човеците праведни, но отвътре пълни с лицемери и беззаконие. Приключвам, 5 минути. Така е, при нас пасторите. 5 минути, 10 минути, приключвам, докато се изкаже проповедта, разберете. В следващата глава Исус предупреждава, като казва, наистина приключвам, 5 минути ми дайте. И много лъжепророци ще се появят и ще заблудят мнозина, и понеже ще се умножи беззаконието, любовта на мнозинството ще отходнее, но който стои до край, той ще бъде спасен. Матей, 24 глава, 11 стих до 13 стих. Апостол Петър предупреждава, като казва, но е имало лъжливи пророци между людите, както и между вас ще има лъжливи учители, които ще ви въведат тайно гибелни ереси, като даже се отричат от Господаря, който ги е изкупил, та ще навлекат на себе си бърза погибел. Второ Петрово, 2 глава, 1 стих. Мори се и затова започва така да прави. Исус влиза в храма и се ядосва от това, което вижда в Матей 21 глава, 12 стих. Пастор Марио каза днеска две неща, които запомних. Молитва, домът ми ще се нарече молитвен дом. И много хора служат на много богове. Този дом ще се нарече молитвен дом. И тези хора ще служат на истинският Бог. Амен. Исус влезе в Божия храм. Изпъди всички, които продаваха и купуваха в храма и прекатури масите на среброменителите и столовете на онези, които продаваха гълъбите и казем. Писано е, домът ми ще се нарече молитвен дом, а вие го направихте разбойнически въртеп. Те се побъркаха тия хора. Продават, купуват. Пазар са направили Божият храм. Търговия. Търг. Хей, това е молитвен дом. И тук трябва да се покланяме на Господа. Не да го превръщаме в пазар. Заключение. Исаия 5 глава, 20-21 стих. 23-24 стих. Горко на онези. Днеска с пастор Марио си говорихме, някой каза, че това е бяло. Да, ама другия път. Нали, аз съм се очила, защото имам проблеми с очите. Но въпреки всичко виждам, че това е черно. Защото ще да кажа, сложи си очилата. Но това е черно, това не е бяло. Вижте какво казва Исаия. Горко на онези, които наричат злото добро, а доброто зло, които считат тъмнината за светлина, а светлината за тъмнина. Които считат горчивото за сладко, а сладкото за горчиво. Горко на онези, които са мъдри в своите си очи и които са разумни пред себе си. Които за подкуп оправдават виновния и отнемат от невинния правото му.